ги чепа не сега, само на мозка, ако не. Сутек, так си чедуе. А си чедуе? А реко? Ми реко, со так си чедуем па. А? Макар. Ле. Баби! Ага, много те чуи. А виж кале? Бубаво се види. Баби! А ме чуеш? Сбори! Боли би топи шо. Ево за там. Кати да си? Ево там. Мама! Она пулка си го. После си так си че се врати. Ага, не чуй. Не чуй. Буде. Я би, я одма виспала. Я съм седна да бъде не ме пушне. Не висна. А за ти ли стара? Хала. Ова е ги... Ова е ги... А я съм най-стара от Мели. Ей! Барга, папчи! Пъчи, бре! Едука! Киде! Ай, мега бър! Ето го ти към! Я чим... Е, сег че пани во нива. Е, сега бау! Сега во месвец цепа. Сега во мама подня. Игра.